Здравейте на всички! Днес ще играем Майнкрафт. Обичайните неща. Така, моя World. Да. Боже, как започнахме. Това ще стане малко смешно, май. Така, и World да се казва предажна къща. Да. Да, не сме с зомбита. Да, без зомбите сме. Аз ги махнах. Да, знам. Това се... Добре, пускай се! Между другото, къде е къщата? Абе, къде си, бе? Няма представа. Аз намерих я. Аз също. Ти се появи там, не е честно. Ау. Чай. Не е тук. Тук е, бе. Божичко. Къде си, бе? Откъде да знам? Няма да умирам, обаче. Ето я къщурката. Калабанга! Между другото, тая огромна къща на 2 етажа с много стаи е направена на survival от 3 човека за по-малко от един ден. Направо за един ден си. Чарапа. О, стига, бе! Чакай, падна в една пещера. Ами аз паднах в една малка тупка. Идвам! Докато ти ще си гледам телевизия. Коста, пичове! Енчантната броня! Всъщност не е изцяло енчантната. Енчантната е изцяло. Изцяло, бе, човек. Да, изцяло. Искате да ме видите скина, с който ще играя винаги. Аз играя с този. Винаги ще играя с този скин. Аз играя с този скин. Аз винаги ще играя с този скин. Вижте ми скина. Да, знам го. Винаги ще играя с този скин. Аз не искам. Завинаги. А сега да си сложа бронята. Така. Все пак трябва да има някой, който да се бие. Аз съм с меч. Беч. И съм с плюсче. Добре, ела да ме видиш къщата. Не. Моля те, той е стаята. Моля ти се. Има 2 етажа. Моля те. Идвам, бе, човек. Идвам. Има и тераса. Знам. Моля те. Натисни вратата просто. Самата врата натисни. Не. Тя ще се затвори сега. Стига си ме удрил. Аз ще гледам какво имаш ядене. Тоест не! Колко ябълки имаш, бе, човек! Доста. Аз нямам никакви ябълки. Като взимахме дървата и те си останаха. Ето ти едно нещо. Пораснали ли са ни дървата? Ела на терасата да погледнем. Да. Казах на терасата. Капачам майнса. Добре, искам да видиш как се ляга, докато с завивка. Ето, аз съм се завила. Виж ли? Чакай малко. Виж, завила съм се. Завика. Точно не е готово. Чакай, ела да видиш втория етаж! И си поканен да спиш на втория етаж, ако искаш. Не. Но там няма нищо. Има 2 честа. Може нещо да взимам? Не. Нямам нищо. Да си ги пазил. Тук ще спиш ти. Има кожа, 1 сребро, кирка, 2 от желета, 1 слънце, 1 гъбка. Другото няма да го казвам. Тук... това ще го измести да не си тръпкам. Просто трябва да изместя някакво неща. Не помниш ли, че аз имах книги? Колко? Една мисля, че имах. Аз имам 3. Аз имах една. Аз 3. Не, преди имаше само 2 и аз ти го дадох нарочно. Не, аз си направих. Все тая. Ще ми едно. Добре, спиш ли тук? Искаш ли да пробваме това и това на видео, нали ще се спечат? Не. Айде, ще спиш ли? Ще се спечат между другото. Не бе, на гъзен, зави. Аз забравя да се завия, бе. Не трябва да си сметна. Знам. Цъкни нещо друго. Може да легнеш. Аз мога да си легна така. Добре тогава. Лека нощ. Аз там съм завит. Добре. Лека нощ. Приятни сънища. Лека нощ. Колко ми е топличко.
Добро утро! Добро утро. Да закусим? Семено. Защо? Не спа ли удобно? Еми... Чакай. Его, опитахте добре ли спа? Да! Ама не. Матръка е много ужас. Не се бях питала! Дали спа удобно? Не! Не! И не! Кой иска малко желе? Ей, това си... не, мерси. О, искам да скачам. Слагай. Няма сега. Странна си на... Ако ми дадеш на камъни. Взимай, но не всичките. Не много. Няма го помня. Толкова стига ли? Абе, взимай каквото искаш и ми дай жилето просто. Не. Стига толкова. Искам желе. Една минута, вдей. Една минута. Стига ти толкова, това е само едно желе. Аз мога да се справя, просто ми дай. Ей, да, мерси. Сега ме гледай. И се учи. Виж ме. Къде? Върни ми среброто. Добре, ама... Не, искам още на нещо. Такава искаш, ето ти към... Ето ти малко такова. Добре, сега се обърни да видиш как скачам. Между другото имаш ли... Аз имам кам. Папачика, папарима. Аз връщам камъните. Идваш ли? Една минута. Ето ти за съдене. Ето ти за съдене такива. Моля те, се искам да ме видиш. Застани отстрани. Тук е във ъгъла. Оттам отиди до големия чест. Окей. Гледаш ли? Да. Уаху! Ще ми го връщаш, нали? Да излезем. После ще го оправим това. Бежим. Аз ще скоча през терасата. Да. Айде, гледаш ли? Гледаш ли? Да. Гледам. Блъснах се във вратата. Знаеш ли? Ти ми спаси живота. Сега ти го заслужаваш. Много е плитко. И аз искам вода. Виж какво дебело дърво. Да, ти. Добре, ти бориш. Аз броя се заплюваме на това. На калното. Кай там? Калното, голямото нещо. Айди. И да писа. 1, 2, 3, 4. Между другото бъде до 20. 5. Махни си надписа 6, 7, 8. Добре, 8, 9, 10. 11, Не съм готов! добре. 17. 18. 19. 20. Готов ли си? Не. Да. Кой е пред мен, кой е зад мен, кой от двете ми средни 3 пъти поред мъжи 1, 2, 3, отварям аз очи. Това за мен! Нямаш право. Сега броиш 3 пъти. Няма къде да се скрия. Например, зад дървото. Ти бързо броиш, няма къде да се Добре, скрия, пак броиш. ти броиш. Ти. 21, 3. Изключи си надписа 5. Не знам. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Кой е пред мен, кой е зад мен, кой от двете ми страни 3 пъти поред мъжи 1, 2, 3, а това нас очи. Аз те виждам надпис.
Защото съм си го включила. Да знам. Вау, наистина е дебело дървото. Да. Идваш, нали? Да. Ти знаеш къде са, нали? Не, но идваш някъде отзад. Поза теб, поза гощата. Ма не ме виждаш? Знам. Чакай. За дървото. За мен! През цялото време бях за къщата! Добре, чао на всички, защото... Не. Айде, този път ти броиш. Ти броиш. Добре. До 2. Да... Аз ще играй. Минал си от водата отстрани, нали? 7, до 8, 9, 10, 11, 12, 13, Стой така, за да мога да си свърша работата. 14, 15, 16, 17, Може да спреш да броиш. 15, 20, 21, 22. Забравих да си изключа клякането, т.е. да си включа клякането. Ама не ти! Ма, когато си вътре в къщата, кажи. Ако си заробена, кажи. Заробена съм, да. Обаче не ще може изляза така. след малко. Добре. Аз ще излизам така или иначе. Приготвям се да излизам. А пък и ще забележиш, като без дискам сложих едно купче отгоре. Тук ли си? Не. О, виждам те. Ехо! Не! Чакай, смеч бях. За теб. А, не. Преди Не. теб. Преди теб. Карай, няма много животи, То и аз нямам. Добре, отивам да си лягам. Ау, казах, Нали? че да си лягам. О, Ела с мен. Абе, я ще си вземи леглото и да спиш при мен. не. Моля. No. Добре, поне ела за мъничко. Не. Искам... Опа. Не си върнеш. Не, искам да дойдеш да ме... Не. Ела, снимай ме, моля те. Ти снимам как? Чао на всички!